Слава да бъде на Господа. Днес с Божията помощ искам така да видим въпрос. Какво каза Божието Слово за последното време? И по-скоро Господ Христос предупреждава за определени знаци и събития, чрез които предупреждава човеци и църквата. Сега нещата, които ще се случат. Сега ние като живеещи на тази земя, чуваме за много неща, които стават по земята. И наистина много от нещата, които ще са в Словото Божие, те не стават на едно също място. Някъде стават войни, на друго място става глад, на друго място става гонение, на друго място идват разрушения. На всеки полицията на земята Словото се изпълнява, но не трябва да имаме все пак представа за това, което става, за да може наистина да бъдем будни, наистина да бъдем чувствителни към това, което се случва на земята. Матия 26 глава, Марка 13, Лука 29 глава, Словото Божие говори наистина тези неща, които стават в полицията на цялата земя. И това е едно предупреждение. Човек за тези неща, виждайки това, което става, днешно времето наближава. В Исаия 46 глава, това е Бог, казва така. Исаия 46 глава, Бог казва: помнете предишните неща от древността, защото аз съм Бог и няма друг. Аз съм Бог и няма подобен на мене. От началото аз си вярвам края, от древни времена не станат още неща. Аз казвам, намерението ми ще устои и ще държи всичко, което ми е угодно. Виждаме всичко брегата на Бога. Сега, разбира се, някой ще каже, откъде значи нашия Бог е най-истинския Бог. Ами няма друг Бог. Няма друг създател на небето и земята. Има Исус Христос дойде на тази земя да го изяви. И се каза: аз Отец едно сме, и се каза: аз съм път, истината и живота. Така че от Словото Божие знаем, че Той е създател на небето и земята. Наистина, Той е нашия не само създател, но и спасител. В Откровение 1.8 казва така. Откровение 1.8. Откровение 1.8 Словото Божие казва така. Аз съм Господ, аз съм Алфа и Омега, казва Господ Бог, който е и който е бил и който иде всемогъщият. Сега искам да кажа, че Бог е вечен. Като говоря в минало и настоящо време и бъдеще време, значи Бог е вечен, като говори на нас хората, че Той е бил преди, Той е бил преди 2000 години, Той продължава да бъде днес, Той ще бъде вечен веков, вечен векове. И още повече виждам в Евреи 1 глава, къде е едно предупреждение. Словото Божие казва така. Е 1 глава 10-12. В началото ти, Господи, си основал земята и дел на твоите ръце са небето. Ти ще изчезнат, а ти пребъдаш. Да, те ще обещат пред греха. И като отидеш ще ги свиеш. И ще бъдат изменени, но ти същият и твоите години няма свършат. Виждаме тук наистина, който казва, че Божите години никога няма свършат. А то, което е на тази земя, която живеем на тази земя, ще се промени. И Бог не се обещава вечен живот. Така че не си струва да инвестираме в този свят, върху нещата, които идват да заминават. Но тук Словото Божие дава няколко предупреждения. Отец Матия, Марк и Лука пише за заблуди, войни, военни стохове, глад, мор, трусови, размерици, ще има ужаси. Това всичко ще бъде процесът за земята. Да, не е на същото място. Но като цяло се да каже, но решим се стават много неща. Ето, преднете Русия-Украина война, Израел през система война, Меца го за Израел и Иран. Бог знае докъде ще отидат още. Но, ще говори, че времето наближава. Тут слухове, земетресения, размерици, ще има глад и радост, ужас и това се изпълнява. Но нещо, което касае нас като църква, малко е така, което е предупреждение, нещо, което за нас като християни. Матия 26 глава, 12-14 така. И понеже ще мъжи беззаконието, любовта на усърчва хладнее, но който ще до край, той ще бъде спасен. И това благовестие на царството ще бъде проповядано по цялата вселена за свидетелство на всички народи. И тогава ще е свършекът. Виждам колко ясно казвам тук сега. Събитията вървят едно по едно, те ще стават. Но Словото Божие каже, че грехът се промножи. И това е страшно, вижте. В Стария Завет, когато четем в Битие 6 глава, Словото Божие каже, че причината Бог да изтреби тогавашните хора, тогава цялото това поколение, и оставя само един човек, семейство му Ной. Причината беше греха. И сега да кажа, че Бог никога в Словото Божие не гледа благословен на греха. Никой не няма. В Йоел казва, много трябва да така, че Бог не може да гледа благословен на греха.
Боже, много неща може да сега Бог да прощава. Да, прощава греховете на хората, които се покаят. Но когато човек поставя греха си, живее греха си, той съзнателно избира този живот. И Словото Божие каза, заплатата на греха е смърт. И тук в Битие 6 глава каза така, като видя Господ, че се умножава по хората на човека по земята, говорим за преди много години, хиляди години, човека на земята и всички измисли се детом клонят към постоянно само зло. И наистина, какво стана след това? Бог измисли си цялото поколение и отдави. Някой ще каже, това ли е Бог? Да, това е Бог. Ние преди много ще сканем Бог е любов, Бог е добър, но Бог е справедлив и Бог не може да даде благословен на греха. Така че има си едно друго положение. Помните в Битие 18 глава, когато Бог дойде при Авраам и му каза, тогава сподели с Авраам, че отива в Содом и Гомор, преди греха му е твърде голям. Отиде, ще види какво става там и ако да си е така, ще извърши това, което е помислил. И какво стана? Когато отиде в Содом и Гомор, видя какво става там и след това Словото Божие каза, че падна сяра от небето и всички бяха избити. Вижте, някакси тези неща са несъвместими с Бог, който казваме Бог е любов. Вижте, преди казваме Бог е любов, но това е едната част. Бог е любов, да. Бог е милостив, Бог е добър. Това са Божите морални атрибути. Но Бог е справедлив, Бог има и Божий гняв. И Божий гняв се открива само греха. И искам да кажа, че Словото Божие каза, беззаконие се промножава. И това, че ако Бог търпи днес, това е пак дело на Божията благодат, на Божията милост. Не, че греха е по-малко, греха се промножава. Но Бог търпи, да може повече хора да отдадат покаяние, така като Словото Божие. И помните какво каза Бог на Лот? Лоте, бягай за живота си. И това слово е актуално и днес за нас, като хора. Защото вижте сега, много неща може на тази земя да искаме да придобием. Лот жена му си спомня за къщи, като обърна се назад, да види какво става с нея и остана там. Искам да кажа, че ако твоят съсед на тази земя, това, което притежаваш, и последва се мъчи все повече, пропускаш Божия план в своя живот. И видим, когато Господ дойде, ти няма да разбереш какво става. И защото Словото Божие каза, беззаконие се промножава. И вижте сега в Словото Божие, даже Петър, 2 Петрово, прави една аналогия с това, което стана по времето на Ной, това, което ще стане днес и в бъдеще време. И наистина човек трябва да знае, че това, което е писано, точно с случаи, така че нека това да бъде мисълта в сърцето на знае, че Словото Божие се изпълни. И каза така, що ти се стъкнал забравя това, говори за нашето поколение. Божието Слово от начало е имало небе и земя, стояща извън водата и след водата. Значи имало е вода, която е горе над небесата и вода, която е долу. Но чрез процеса на тях, тогашният свят, потопен от водата, загина. Така също Слово и днешното небе и земя са натрупани за огън. Виждаме какво става сега, че няма да е вода. Натрупани за огън, падне до на страшен съд и погибелта на нечестивите човеци. Виждаме, че има страшен съд. Сега някой ще кажа, как ще стане това? Словото може да казва в Откровение 40 последните глави, когато ще има страшен чаши, които се издиват и после ще видят, че ще станат пред Бога, пред престола на Отец и тогава тези, които не са написани в книгата живота, ще бъдат пълнено езеро Ада. Това е страшно нещо, което после не за хората да го разберат сега. Но и тези, които не вярват Господ, ще го разберат, за жалост. Матия 25 глава, Словото Божие казва, че Ада е направен за дявол да западне и ангели за човеците. Но когато човек не вярва в Бога, се е това. И вижте сега в Словото Божие, в Исаия казва така. В Исаия 26 глава 21 стих. Това са отново предупреждения. Но, когато избеше на тази земя, казваше, който имаше нека слуша, той ще може да разбере. А който не има слуша, няма какво да разбере. Исаия 26 глава. Сега 26, 21 казва така. Ето Господ излиза от мястото си, за да накаже жителите на земята за беззаконието им, и земята ще открият кърбите си и не ще покрива вече убитите си. Това е същото време. И това предстои. Сега въпросът е, човек сам избира от каква група хора да бъде. От тези, които ще бъдат при Бога и тези, които ще бъдат на земя. И това е от твоя живот, от твоя избор. И после сега любовта ще охладнее. Любовта е нещо много важно. Ако махнем любовта въобще като от вярата в християнство, това ще се бъде една мъртва религия. Мъртва религия, защо? Фарисеите знаеха закона, познаха Словото, знаеха Тората, говориха Словото Божие, ама Исус им каза, ще това, което говорят, да ще това, което правят те. И какво? Виждаме наистина
той каза, че Словото Божие намеса тях. Тези хора стават си говорят за Бога, сърцето си държат Него. Така че е важно не само да говорим за Господа, но сърцето на къде е сочено. Амос 5:6 Словото Божие каза така: потърсете Господа и ще живеете. Еремия 23 каза така: и ще потърсите, и ще намерите, когато потърсите цялото сърце. И относно, вижте, любовта, това е най-големият индикатор. Човек моли със себе си какво е неговото отношение към хората в този свят, към ближните, отношението към Бога, защото понякога ни казваме, има хора, които казват, аз обичам Бога, но искам да работя с никого в този свят. Добре, обаче как обичаш Бога? Библията казва така: този, който така, че обича Бога, който не е видял, а мрази брат и човек, който вижда, е лъжец. Така че нашата любов трябва да бъде наистина отправена към хората в този свят, които са нуждат, имат нужда от него. Помниш, имаше една притча за Самарянина, когато видя един човек в нужда. Какво направи? Погледна и каза: познавам го, не го познавам, нашия баща ли, отиде и подаде ръка и помогна да бъде наистина проблемът решен. Така че това показва, наистина трябва да бъдем подобни на Самарянина, да показва милост на хората, които се нуждаят. Относно любовта, вече колко важно, Словото Божие казва така: възимени, да се любим един други, защото любовта е от Бога. Всеки, който люби, роден от Бога и познава Бога. Който не люби, не е познал Бога, защото е Бог и любов. Виждаме какво става. Любовта е индикатор дали познаваш Бога. Това е индикатор. Не е други неща. Самото знание като цяло. Много хора са знание. Пишат много, е хубаво. Молят се много, много хубаво. Обаче самото знание води към гордост. Обаче да познаваш Бога, води към смирение. Има голяма разлика. И знанието, ако не е подкрепено с любов, да слушаш на другите около себе си, понякога върши повече пакости, отколкото за добро държавство. Знанието трябва да бъде изживяно, ако е практикувано в живота ни. Защото в другото се казва: моите ви умират поради нямане на знание. Другата така да не хаеш за нищо, още повече. Трябва да бъдем наистина добрата среда. Това, което четем, това, което вярваме, това, което изповядаме, това е да живеем. Това е наистина много важно. И сега, помните, когато Исус Христос дойде при Господа, един човек, един законник, и му каза: Господи или Учителю, коя е голямата заповед закона? Тогава Исус му каза: да возлюбиш Господа своя Бог, цялото сърце, цялата си душа, всички усилия и цялата си воля, другото Евангелие. И втора подобна каза: да возлюбиш като себе си. Това са двете заповеди. Това не изрече. Тези заповеди отново са от Стария Завет. От Левит, 19 стих, и втори закон 6 стих. Вземат двете заповеди с Христос и ги постави. Те са най-начали, това е именно любовта. И не напразно Словото Божие, когато се говори за любовта, каза на своите ученици: по това ще познаете, че мои ученици, ако имате любов помежду си. Това е много важно, любовта. Любовта е индикатор. Това, че нещо има нещо, което те го нямат. И си ми кажа, че любовта е индикатор и за това и те се разбират това, което има и това, което няма. Ще дам ето пример, аз имам една кученце малко сега. Когато покажеш любов към него, той е готов на всичко. Може да се караш при него, но той разбира, че ти го обичаш и пак ще е при тебе. И си да кажа, че любовта се усеща, когато има и когато няма. И така между хората, когато виж някой да дойде при тебе, има някаква нужда и да сподели, и ти не реагираш по някакъв начин, човек усеща, разбира, че просто няма нужда да споделиш с тебе нещо, защото тебе не те вълнува неговия проблем. Но когато има проблем и най-малко, когато се молиш, да бъдеш съпричастен с това, което става, да покажеш на човека, че го обичаш, наистина, това е нещо, което наистина печели хората. Любовта към Бога и към ближния, това са важни неща, но Словото Божие каже: да обичаме и ние приятелите си. Това е нещо много повече, Матея 5 глава. И Словото Божие се предупреждава, че последно време ще има, какво ще е времето. Словото Божие каже, че любовта ще охранява и хората ще бъдат себелюбиви. Какво значи това? Ще почне да обичат повече себе си, колкото е свят хората. Какво значи сега? Аз съм добре, семейството ми е добре, тата ми е добре. Какво му научва там вънка, че е зер? Не му вълнува. Това не е християнско, разбирате ме. Аз казах, любовта трябва да бъде наистина реалност в живота ни. Бог е дал в нас чрез любовта. И тази любов наистина трябва да бъде в живота ни, не само в думите ни. Във втори Тимотей предупреждава, апостол Павел предупреждава Тимотей. А това значи, че последни времена, последни дни, ще стават усилни времена. Ако казваме, че живеем последни дни, времена, наистина времето това е усилно. И тук каза, къща човеци си. Това ще бъдат себелюбиви. Точно обратно на това, което Бог казва. Бог казва да обичаме него, да обичаме ближния си, да обичаме хората в този свят. Себелюбиви. Сребролюбиви. Надменни, горделиви, хулители, непокорни на родителите си, неблагодарни, нечестни. Вижте, всеки характеристика не скриваме този свят. Тя има. Без семейна обич, непримирими, клеветници, невъздържани,
свирепи, неприятели на доброто, предатели, буйни, надути, повече състолюбиви, а не боголюбиви. Имащи вид на благочестие, но отречени от силата му, също такива се отстранявай. Значи виждам колко страшно. Това е времето, в което живеем. Някой отивам горе, някои хора, аз си вярвам, съм християн, аз ходя на църква в едно време. Едва не, аз знам за Бога, познавам пастир, познавам... Чакай. Въпросът е дали познаваш Господ, дали Господ познава тебе. Защото това е важно взаимоотношение. В Йоан 17 Словото Божие така. А това е вечен живот. Да познае тебе, единният истинен Бог и срещу какво си изпратил. Тая вечност е свързана с една личност. Нашия Господ Христос. Този, който е при Бога, който познава Господа, който се показва пред Господа, да знае наистина, че има вечен живот. И това, което преминава на тази земя, това няма да го плаша. Но, другото, което казва Словото Божие, но който усвои до край, той ще бъде спасен. Сега тук да искам да кажа нещо важно. Спасението ние не го изработваме. Някой се казва наистина и се умря кръста, ние трябва да изработим наше спасение. Не, това не е верно. От нас иска да стоим твърде в вярата и да живеем като Божи лица на тази земя. Да, Филипяни каза, изработи спасението, там става. Сега дума, живеете така като хора, които са спасени, които знаят къде са, които знаят кой е техния баща, които знаят чии са те. Защото в Колосени ти каза така, а животът е скрит с Христа в Бога. Понеже умреш за този свят. Значи, идейки при Господа, умерих за този свят, нашия живот е скрит с Христа в Бога. И това днес е това да надежда, на къде пътуваме. Когато е цялото му за устояване, искам да кажа, че този, който е наистина повярвал, той наистина ще устои до край. А този, който е дошъл за определена нужда и е пуснал нещо от това, което се нуждае, си тръгва обратно. Ще видим сега в Словото Божие, че имаше такива хора. Себе е прогенна и тръгна по своя път и пътища. Които се проходи и тръгна да става Господа на после на къде. Важното е, след с Господа, на къде пътуваш. Какъв курс имаш в своя живот. Сега, евреи, 16 казва така, защото ние участваме в Христа, ако удържим твърдо до край първоначалната си увереност. Тук прижда евреите, за народа евреите, но това е и за нас като християни. Въпрос е това, че днес си в Христос, това, че днес си в Божия църква, това, че днес си в пътя, това си още не ти гарантира небето. И си на небето. Иска се път, има път, който да вземем. Самия апостол Павел каза така, в края на своите дни в Тимотей каза така, подозрях се доброто несъстояние. Пътя свърших, вярата я пазих и оценката се пази наградата не само за мен носиш, които са бити на него утре. Виждам, че има нещо, което трябва да свършим. Пътя. Вярата я пазим и наистина да усилим до край. Да усилиш до край, това значи да продължиш, да увериш до края. Не да спираш някъде. Защото към евреите има един упрек. Само към евреите. Понякога има хора, които взимат той си и го принасят сега, което не е вярно. Точно каза там тази друга. Каза така. Евреи 10:25. Каза така, като не представим да се съберем заедно, както някои не можа да представят. И други си каза така, защото ако се грешаваме самоволно, след като се познали истината, не остави, че жертва грехове. За какво става сега? Тук става дума за евреите. Те бяха познали Господа. Тук в Словото говорим. И след това се върнаха обратно към жертвите. И се върнаха към закона. И тук той им каза, ако вие продължавате да вършите отново завърши към закона, вие ще губите благодата. Сега дума изрече, че Христовата жертва не е достатъчна за вас. И какво става после? Каза, но остава една вече жертва грехове. Няма жертва за грехове. Те се надяват на това, което вършат. Сега дума сега ще ви кажа какво значи. Ако искаме да приемем Христос, но пак продължаваме да правим курбани, пак да правим жертви, кажем да помним на Господа едва не. Ние също се отпадаме от благодата. Това е страшно. Трябва да приемем, че жертва вече е направена. Жертва беше само Христос. В Йоан 29 Йоан каза така, ето Божият агнец, който носи греха на света. Така че не трябва по никакъв начин да прибавим към нищо. И каза така, но едно също очакваме на съд. Никой, който е престъпил Моисеев закон, намира безпощадно при думата на свидетели. Тогава колко пътиш, когато знаеш, мислиш, че получи стъпване, който е потъпкал Божия син и ще за просто нещо прията кръвта на завета. Става дума хората, които с лека ръка приемат кръста на Христос. И нещо, което виждаме, да оставим Христа е важно да оставим вери на Господа до край. Не трябва да се влияем това, което става около нас. Трябва да кажа, че всеки преминава през своите изпитания. Аз лично познавам църквата като цяло и знам, че всеки преминава през своята пустиня, ако мога така. Но Словото предупреждава, много са неговите направления на Господа, гледавши тях. Например, Словото Божие казва за изпитанията, говори за страданията. Това са неща, ще има и благословение, ще има едното и другото. Но
Това, което насърчава Словото Божие, и това благословение на царството да бъде проповядано по цялата си на земята. Значи това, което е важно, вижте. Помните, когато сега църквата, първата църква е гониха. И църква създаде началото, Деяния 2 глава. Тя защото така стане едно чудо и всички се радваха. Малко по-късно, 5 глава, виждаме как Петър и Йоан бяха карани в затвора. Църквата беше пръснаха ги. Но пръскайки ги, какво правяха тези хора? Отиваха по различни гладови села, те проповядаха Божие Слово. Те не бягаха. Те бягаха от Иерусалим, но отивайки до други места, проповядаха благовестието. Вижте, самия пример за това, което тя прави семена Господ Христос. Матея 4 глава, 20 си, какво правиш Христос? Нека започваме от него. Словото Божие каза така. Тогава Исус ходеше по цяла Галилея, получаваше в синагогите, проповядваше благовестието на царството, като болен всяка не може между другите. Проповядваше, поизцеляваше, наистина това е нещо, което наистина е върши. Матея 9:35. Исус какво каза на своите ученици? Матея 9:35 така. Тогава Исус обикаляше всички градове и села, да получаваше синагогите им, проповядваше благовестието на царството и изцеляваше всяка болест и всяка немощ. И когато е видял нещата, смени за тях, защото бяха като трудени, като пръснати, като овчар, като всеки от нямат пастир. Овчар. Тогава каза, жътта е земилна, а работници си малко. Това е Слово Божие, може да има актуално и днес. Жътта като цяло, погледнете, той свят колко много хора са нуждаят от Господа, а колко малко са хората, които отидат при тях. Не казваме пастора, казваме дяконите. Не. Всеки от нас може да бъде реално служител на Господа там, където Бог е поставил. Искате от Бога така откровение, Бог да ви дава наистина думите си, чрез които наистина докосвате хората. И Словото Божие казва така, защото всеки, който произведе, Господа да ме спаси. И тук казва как ще произведе, ако не бъде, ако чие Словото Божие, как ще бъде, ако не бъде пратен. Така че, когато се молим, Бог ще даде наистина необходимите хора, на които да говорим, било то колеги, било приятели, било семейство, било наистина общи, como е така. Благата вест има същата сила и днес, тя не се е променила. В Римлянин 1:16 апостол Павел казва така, не се срамувам от Божия Христос, който е Божия сила, спасение, който вярва. Той не се е променила. Благата е същата. Хората са същи, хората се нуждаят всичко от него. Защо и към същия? Този, който е вярвал Господ е спасен, този, който не е вярвал съден, той е към ада. Така че, без значение в кое време живеем, без значение колко е интелектуален или колко е напред с материала в този свят. Важното е дали Христос е в неговия живот. И тук Словото Божие казва така, в Колосяни, 1 глава 4-6. Колосяни 1, 4-6 казва така. Понеже чухме за вашата вяра в Христа Исуса и за любовта към всички светии, но причината за това, за което се надяваме, което се пази за вас на небесата, за което се чуди от напълно-пет в истинното благовестието, което дойде върху вас, както то принася плод и расте в целия свят, тъй че между вас, от деня, когато учите и наистина познаваме. Виждаме, че следствието е благата вест да расте по целия свят. Слава да бъде на Господа. И наистина, и Словото прека, и тогава ще дойде свършекът. И вижте, в Петрова апостол проповядва, Петър наистина пише много директно относно това, когато е всичко това. И когато всичко, което виждаме на тази земя, ще се мине. И тогава ще каже човек, струва ли си да пърнем толкова сили, енергия и време за това, което наистина и просто ще отиде. Сега апостол Петър каза така. А Господ не забавя това, което е обещал. Без как тяха сега добавяме това, но заради вас търпи дълго време. Понеже не иска да погинат никой, но ще да покаяне. Виждаме, че Господ забавя. Вижте, в Словото Божие имаше време, когато ще се потопа, Бог каза край. Содом и Гомор каза край. И ще дойде край на цялата човешка история. В момента Бог забавя. Защо? Да не иска да погине, но ще да покаяне. Бог има наистина план на всяко нещо. И кой ще случи, вижте каза така. Господи не ще дойде като кралец, когато небето ще премине звучение, а страхивите на жени ще се пет. И земята, и когато се е вършил по нея, ще изчезнат. Някой ще има как ще е тази земя. Сега има хора, които казват тази земя от милиони години тук. Аз знам от колко години тук. Искам да кажа, че Словото Божие казва така. Земята и когато се вършил по нея, ще изчезнат. Проче, и тук ще дава наставление за нас. Проче, поне всичко това ще стъпи. Какви трябва да сте вие свято живени и благочестие. Като очаквате и ожидате доходенето на Божия Син, Божия ден, поради който небето и възведено ще се спи, и стихите на жени ще спят, а пред обещанието му очакваме ново небе и нова земя, в която да живее правда. Ето виждаме като така отговоря. Човек, като виждаме, ще отидем. Сега, но има наистина предупреждение относно християните, как да стоят, защото ти казва, защо?
Бог знае, Бог е вечен и той знае от началото края. И когато предупреждава Бог, ще кажа има защо. Но когато е спела, казва така, 34. Небето и земята ще преминат, на моите ми няма преминат. Това, което е писал Словото Божие, ще стане. Но внимайте на себе си, да не би да натегна сърцата ви. От какво? От прияждане, пиянство, житейски грижи. Тук говори за охолство, преохолен живот. И пусни ден внезапно като приемка. Защото това ще дойде върху всички, които живеят по тази земята. Но бдете всяко и молете се, говори за християни. Да сполучите, да избегнете всичко, но предстои, което преди да стане и да стоите при човешки син. Всяко, което преди да стане, може да бъде избегнато от хората. Но кога? А когато се положи вярата в Господа. И Словото Божие ще предупреждава. Ще има лъжеучения, ще има заблуди, ще има проповеди, които наистина ще пробяват не това, което Библията говори. Защото Словото Божие предупреждава, че времето наближава. И в тези Словото Божие казва, че в последно време. Каза така. Това е Слово Божие. Каза така. Да. Защото ще дойде време, когато няма трепет здравото учение. Но преди ги сърбят ушите, ще докато ушите по своите странствия. И като върнат ушите от истината, ще се обърнат към басните. Ти бъде разбран във всичко. Понеси страдание, извърши видовото за благовестието, изпълнява службата. Така че от нас иска да приемем това Словото Божие, да живеем с него и да кажем, Господи, помогни ни наистина да стоим верни до край. Защото наистина Словото Божие казва така, внимайте на себе си и на поучението си. Постоянствай в това, защото като върши това, ще сприши себе си и душите си. Слава Божие, Господа. Не искам да кажем почета относно отстъплението, накратко да кажем. И Словото Божие казва, последни ще дадат подиграватели. Това, което е страшно. Някой хора, когато казва, бе, кой вярвате, не видите какво става през света, бе? Къде е Бог? Ако има Бог, ще има това или това. Много пъти хората задават много въпроси. И понякога хората не намерят какво отговор, отстраняват се от църквата. Но Словото Божие каза, всичко знае, че това последни ще дадат подиграватели, които ще ходят по своите страсти и ще казват, къде е обещаното пришествие, къде е Господ. Отстъплението като цяло е берег на последното време, отстъпление. Хора, които са тръгнали след Господа, стават нещо, че животите отстъпват. Това е истина. Ще дам няколко примера за Словото Божие кратко. В Йоан 6 глава учениците седнаха в Господа. И тогава се почна да говори за който ни иде от тялото ми, който ми е кръвта ми, няма вечен живот. И тези хора казаха, о, тежко е това учение, кой ме разслуша. И тръгнаха си ходят, забравяха, Господа го оставиха. И тогава Исус ти при учениците и каза, Петре, вили си ходите? Петре, кога помните ли? При колкото им, само при тебе има думи на вечен живот. И така, че отстъплението ще бъде реално, но въпрос е, всеки сам ще избере, колкото ще. Отстъплението преди всичко идва от лъживи учения, които отделят хората. И самия апостол Павел в Деяния 20 глава, това е един от последните, който ще предпочита, после приложи за последно, Деяния 20 глава предупреждава, казва така. Внимайте себе си и на цялото стадо, в което Светът е поставил епископи, да пазите църквата на Бога, която е предали собствената си кръв. Аз знае, че поради моето заминаване ще гледат между вас свирепи лъци, които няма живеят в стадото, и от последните вас ще изинат човеци, които ще говорят за родина и ще учат ученици себе си. Видим, че словото, което не е това, което се говоря, нещо, което е различно. И това ще бъде нещо, което ще им хареса на хората и ще има хора, които ще станат подали тях. Това е много важно тази време. И Словото Божие казва, че тези учители се премножават всеки ден. Но какво е това, което може да предпази всичко, което предстои да стане? Истинно събранието. Събереме, да общаме това, което може да ни предпази. Вижте, казвам така. Като не представяме да се събереме заедно, както някои имат учение да представят. Когато сме заедно, ако някой чуе някакво учение, нещо, което така му кажа, развълнувало, нещо, което се съмнява, можем заедно да управим на Словото Божие. Ако има нещо, което е казал някой, разберете, когато сме заедно, това е единствен начин да предпазим. Стоим заедно в една кошара. Кошарата е Господ с нас. Както някой обича да представят и да се обещаваме един друг. И от такова, и толкова повече, колкото вижда, че денят наближава. Нека Бог да благослови. Слава Богу. Благодарим ти, Господи,